се в сърдития ден. Колко е хубаво, че си до мен. Мамичко мила, мамо добра, моята песен ще ти подаря. Мамичко мила, мамо добра, моята песен ще ти подаря. Вятър воде, буря гърми, щом си до мен няма страшно, нали? Мамичко мила, мамо добра, моята песен ще ти подаря. Мамичко мила, мамо добра, моята песен ще ти подаря. Спорим понякога, идват беди, нищо не може да ни раздели. Мамичко мила, мамо добра, моята песен ще ти подаря. Мамичко мила, мамо добра, моята песен ще ти подаря. Руският писател Лев Толстой е написал разказ, който се казва "Майка". В него се разказва за едно малко момиченце, което се изгубило в тълпата на улицата. То тичало, плачело и търсило своята майка. Малко момиченце, защо плачеш така силно? Виждам, че си много оплашена. Кажи ми, какво се е случило? Как изглежда тя, как говори, как прегръща. Не се тревожи, когато едно дете плаче, майката го усеща. Дори да е далече, своята мама вече те търси с тревожно сърце. Майка се познава по любовта, тя да е добрата майка на света. Тя винаги ми помага. Браво! Майката е тази, която ни търси, когато се изгубим.
и ни обича безусловно. Сега Басри, Селин, Козе и Селда ще ни разкажат как познават своите майки. Майка се покажа в тълпата и не глажа починаеш и по ръцете. Те винаги са топли, не прегръщат тежи. Моята мама познавам по походката. Щом я видя далече, сърцето ми се рада. Щом му се усмихне, денят става по-хубав и винаги идва първа, когато имам нужда от нея. Аз се подага, че му вижда дори кога кеша. Мама помага и прави всичко магично. Тя е такивател, винаги изгуб да ветиш. Мили майки и скъпи гости, днешният ден е специален за вас, затова няма да бъдем както обикновено и ще пеем танцуване, за да превърнем деня ви празничен. Мама, десно късно чуваме тази дума. Майката е сърдата на дитата. Никой не съгизи така като мама. Никой не опита така като мама. Да, така е. Гледате ли снимките на нашите художници? Те са направили щастна хум. Същото и те самите художници. Вълшебница мама, супер фея, не мога нито миг без нея. Погледни ми се съсми, във влака пораствам, 2-3 пръща. Чорапите ти палки няма, натачили с синята пижама. На приятелка славна мама, при нея кукла, при нея двама. Кофтенца бържи глади, кофтенца бържи глади пуски, приготвяне по 3 закуски. Бере, те не знае спирка, ах мама, просто авакирка.
черното. Трябва бързо да го намеря и да пуша новините. Важно е, че говоря за празника на мама. Бързо трябва да го намеря. Важно е. Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в нашето детско телевизионно студио Калинка. Ако сте в лошо настроение и цял ден сте бързали и шефовете са ви ядосвали, то сега сте на точното място. Сега ще започнем с утрешните новини. Ето е нашата репортерка Ивет Тодорова. Здравейте, уважаеми зрители! Предавам от мястото на събитието. Детска градина Мир, град Асеновград. Двама случайни минувачи ще направят много красив пъзъл за своите майки. Всички майки баби, нека поставим овце, терипкане, събича и неса и пескана, стакитата, самаката и потана. Празник, мила мамо, мила бабо, добре дошли на този специален ден. Той на вас, ви майки и баби, и скъпи гости е посветен. Здравейте, аз съм водещата на кафе Антония Махнева и съм ви приготвила едно много хубаво предаване, като силно ароматно кафе с много любов за сладост, за щипки усмивки за радост. Вместо сметана ще добавим стихове и песни. Ето вече е готов кафе. Заповядайте. Ви дам точна рецепта, как да направя мамината усмивка чудесна. Нужните продукти са обич, търпение и уважение. Всичко се смесва с много обич. Аз ви
Ще ви дам трудна рецепта за това как да бъдем послушни деца. Слагаме в рамки, работещи си, бих изпрекарващи връзки, поръсваме ги с уважение и на вкус търпение. Днешният празничен ден бе богат на спортни появи. Още в ранните часове се поведе маратон. В обедната почивка им се набягна с пазарски цанти. Резултатът е за самотя с 20 на 0 в полза на майките. Щом до детската градина се
За всички нас има една много приятна изненада. Изненада, която искам нашата Краси да поднесе с най-голямо удоволствие за всички нас. Искам да поздравя с тази песен и да ви честите празника. Желая ви да сте здрави, щастливи и все така всеотдайни жени, майки и баби. Честит празник!